Активно култа вдигнат, хип-хоп, още хиляди думи няма да стигнат. Стига да не съм сам, бих направил всичко, да не съм човек в кавички, но да се държа прилично. Прилично безразличен, тичам се купа тичам похват, докато някъде на земята тихо протича преврат. От полета до лесента, историята наша водена от песента. Песента ме вкара в най-човешката ми атмосфера. До кога? Докато друга муза не намеря. Намерили атмосферата с всеобщи усилия. Песента ме кара да изпадам в безсрочна идилия. Роял идилия, но няма място да седна. До кога ще се прави 99%? А процента е еквивалент на коефициент на интелигентност с по 2% пишещи ми оценка. Оценка ниска получавам, но не ми пука страшно много. Свикнал съм с абсурда, икономика преподава ми Сашо Томо. Места песента както бъдния дърнето на света. Знаеш, че съм между дрона и икона. Икона не карава хората да променят закона, но ето че пътана рука се опитам и да вляза в тона. Искрено и лично съм открито различен. Даже за брейкерите съм твърде по-пластичен. Пластичен, взрив, естетически див. Предпочитам вери косми пред психически срив. И пак практически съм пак математически крив. И така ще бъде докато съм физически жив. Freestyle Session, Нескафе 3-1. Това е факт, това е края. Награждането ще е фотоапарат само с духото. Най-добрият сноубордист на Нескафе Freestyle Session. Момче с родопите. Наско Малано! Докато друга муза не намеря. Песента ме вкара в най-човешката ми атмосфера. До кога? Докато друга муза не намеря. Намери усили да спра на място. Наш прогресивен начинаещ. Кой ще бъде той? Днеска видяхме хиляди и Youngblood машинки. Най-прогресивен карач, Филип! Успяваме, но пак оставаме посредствени. Естествено това не се харесва на широкото обществено. Аплодисменти за най-лудата пребивка Хилко Илиев! Посредствено обществено мнение, което ражда поколение. Просто, но и трудно установено. Най-стилен карач е малкият Жорко от Пампоро! Борт БГ!